Отборът на Фратрия инкасира тежка домакинска загуба с 0 на 4 от тима на Дунав Русе. Двобоят на стадиона в Албена започна отлично за гостите и още в петата минута те поведоха в резултата, след като Кевин Беманга се възползва от колективна грешка в отбраната и хладнокръвно насочи топката в мрежата за 0 на 1. Домакините можеха бързо да изравнят в 12-та минута, когато Дривентяк бе изведен сам от Лисък, но не оцели очертанията на вратата. В 14-та минута драконите стигнаха и до втори гол, дело на капитана Хаджиев, след колеблива намеса на вратаря Стефан Петков при изпълнение на корнер. В 31-та минута интригата тотално бе свалена, когато след бърза контратака Беманга се разписа за втори път между разколебаната защита на съперника. 36-та минута от Фратрия имаха претенции за ДУСП за нарушение срещу Денислав Ангелов, но сигнал не последва. Малко по-късно Наумелев, наказателното поле на русенци, не доверие до нищо. Второто по време започна с отлична възможност за Фратрия, но пак Дривентяк не намери целта. Веднага след това Дунав стигна и до четвърто попадение, когато Пахама се разходи между цялата отбрана на домакините и оформи крайният резултат. Тук новият наставник на Фратрия, Васил Петров, направи двойна смяна, която обаче не промени нищо. Малко по-късно също стори и колегата му Георги Челиков. Младият отбор на домакините се опита да промети негативния развой, като пробва и удари от дистанция, но на Стенян Петров не се получиха по най-добрия начин. 72-та минута отново Дривентяк не успя да се разпише, като извърши и фал в атака. Така след поредния си силен матч отбора на Дунав се изкачи на петата позиция само на две точки от зоната за бараж. Докато дебютанта в професионалния футбол Фратрия му чака много работа, ако иска да запази мястото си във вторият ни ешелон.